Привет на всички приятели от Найниген. Гердерланд. Дизайн. Още, което искам да ви кажа е това, че времето много бързо настъпва. Януари е с, така да се каже, малко часове през деня. Скоро ще бъде вече почти мрачно тъмно. Нас в своето сърце. Тая е една мечта, която мечта ще ми помогне да мога да реализирам своите проекти. Другото, което искам да ви кажа е, че скъпи уважаеми приятели от Найниген, Гердерланд, обичам ви, тъй като аз живея в една европейска държава, в една европейска страна, в която се мъча по някакъв начин да мога да се представям добре, да оцелявам и да мога да работя, както се казва, в момента работя в къщата, в която живея с моят съпруг, тъй като нямам собствено студио все още, затова защото финансите са ми голям проблем. И това е от мен. Другото, което исках да ви кажа е, че с тази работа се занимавам от 2015 година. Работата е прекрасна. Защо ще кажете за това? Защото от година на година се научавам да работя с различни техники, употребявам различни материали, като канап, лен, коприна, конопа. Понякога изработвам различни типове дантели. Изработвам също така и бродери, които предимно са български, затова защото моят произход е българка. И е нещо уникално да можеш да пресъздадеш или да можеш да сътвориш уникалното българско изкуство, българска шибица. Моите продукти са продукти, произведени лично от мен, продукти, които аз мога по ваша поръчка да изработя за вас в рамките на 7 дни и да ви удостоя с желанието и с това да бъдете мечтатели в моето изкуство. Затова, защото изкуството на Галю Дейсигнер Арт ще ви донесе топлина, възможността да почувствате и докоснете българското изкуство. И затова, защото няма да намерите по-добър арт от българският арт дизайн. Друго, което искам да ви предам е, че поздравявам всички мои приятели по цял свят, като започнем най-напред от моята родина България. Мина през страната, в която години наред живея, Италия. И се отхвърля до Франция,
Нидерландия, Ирландия, Полша, Румъния, Югославия, Русия, Австрия, Англия, Великобритания, Швейцария и всички останали страни, с които работя. На всички вас искрено и от сърце ви благодаря. Затова, защото вие с вашите подкрепи и с вашите уникални мнения правите така, че да ме удовлетворите духовно. Човек израства духовно в своята професия и визия тогава, когато е сред най-добрата си аудитория. Аудиторията, това сте вие, скъпи приятели. Приятели от YouTube, приятели от TikTok, приятели от Facebook, от Instagram, от Telegram. На всички вас искрено и сърдечно ви благодаря. До скоро. Очаквам вашите мнения и вашите SMS-и за контактуване с мен. Благодаря. Вие бяхте в домашното студио на Галя Де Сигнер Арт. Приятен следобед на всички ви.